носещи гордо нашето знаме, символизират силата и духа на търговската гимназия Васил Априлов. Техният пример ни показва какво означава да бъдем горди, дисциплинирани и горди от това, което сме. Нека аплодираме тяхното отдаване на тези велики символи на България и нашето училище. За внасяне на знамената, знаменосци и асистенти, Надя Асно, ходом марш! Търговската гимназия сме славни ученици, а времето се бърза и мами живота, но тяхнат нас усърдно учители с опит, но тяхнат нас усърдно учители с опит. Търговска гимназия, наша здравей, в теб на Априлов заведа живей. Дори да отидем на край на света, и винаги ще грееш с нашите сърца, и винаги ще грееш с нашите сърца. С нас не живеем за бизнеса си готвим на новите